Исторически етапи на развитие на Технически колеж София към ТУ София кампус, Ботевград, 2025 година. Държавно девическо земеделско училище в Ботевград е открито през 1910 година. Използва базата на откритата през 1899 година държавна образцова бубарница, която е създадена след посещение на министъра на търговията и земеделието Константин Величков. В земеделското училище се обучават момичета от цяла България и получават практическа подготовка в селското стопанство. Най-често са от градовете София, Плевен, Троян и други. Част от учителите и възпитателите по това време са Иванка Христова, Башева, отговаряща по всички готварски въпроси; Мария Шейтанова, отговорник за стопанството и грижа за животните; Георги Стилянов, математик; Поп Калчо, учител по музика и пеене. В малкото стопанство са отглеждани различни животни – крави, прасета, пуйки и се развивало пчеларството. И до днес в парка са се запазили част от овошките и други редки видове дървета, за които са полагани огромни грижи. Имало строг ред за отговорностите и задълженията, които поемали учениците. Спазването на правилата и строгостта на преподавателите издигат авторитета на училището. През 1943 година. По време на Втората световна война в България започват англо-американските бомбардировки. Всички ученици са разпуснати, а сградата се превръща в военна болница. През 1946 година девическото земеделско училище се преустроява в земеделска гимназия, преустроена по-късно в селско-стопански техникум и техникум по икономика на селското стопанство. За развитието на училището голям принос има директорът Борис Таков. През 1988 година е Междувузовски факултет по микроелектроника в Ботевград, филиал на ТУ София. През 1989 година е полувисш институт по микроелектроника, ПИМЕ, към Техническия университет в София със специалности електронна техника и микроелектроника и компютърни системи и технологии. Институцията успешно се развива и утвърждава като средище за подготовка на специалисти за извършване на високо квалифицирани дейности в областта на електрониката и компютърната техника. През 1997 година ПИМЕ, полувисшият институт по микроелектроника в Ботевград, заедно с полувисшите колежи в Козлодуй и Горна баня, се обединяват в нова структура под името Обединен технически колеж към Технически университет София. Това бележи важен етап в интегрирането на професионално-техническо образование в рамките на висшето образование. Дипломантите в Обединения технически колеж получават образователно-квалификационна степен специалист, а от 2007 година вече професионален бакалавър по съответната специалност, което отразява нарастващото значение и академичен статут на колежанското образование. През 2008 година, със заповед на ректора на ТУ София, структурата е преименувана на Колеж по енергетика и електроника. В кампус Ботевград студентите се обучават по специалността приложна електронна и компютърна техника, която съчетава съвременни знания в областта на хардуерни и софтуерни технологии. През 2022 година е преобразуван в Технически колеж София, като се присъединява и Технически колеж Казанлък. Мечта на всички студенти, преподаватели и административен състав е да видят в скоро време реновиран Технически колеж София, кампус Ботевград. Място, което не просто предлага образование, а вдъхновява развитие. Място с модерна учебна база, иновативни лаборатории, зелени пространства за отдих и съвременни условия, които отговарят на нуждите на днешните и утрешните инженери. Един истински кампус, където знанието среща технологиите, а мотивацията – бъдещето.